примерно, това става често като някоя от уплътненията, като не е нормално. Mm-hmm. И почва да връща вода през този шлаух, нали? Така. И много хитро този шлаух влиза тук вътре, а тук е цялото управление на микромоторите. Okay. Значи, те са няколко платки такива, които са... Не е ли изолирано? Не, това е номер. Значи, този шлаух свършва е тук. Окей, Plant Obsolescence. И просто трябва само да изчакаш, нали, да стане... Да излезе проблема, нали? Рано или късно. Какво предизвика проблема при вас? Значи точно това, някоя от тия уплътненица вече явно е било остаряло. Mm-hmm. И ако не го видиш на време, значи примерно е това, ако се скапе, mm-hmm. от тук почва да връща вода обратно през външния шлаух. И го фърля върху платката отгоре. И естествено, че ще изгори, нали? Ти просто докато го забележиш, вече и обърка се целия график, естествено. Техника дойде, отвори, каза, да, ще поръчаме две платки, защото не знам коя от двете е. О, Боже! Едната е 400 евро, другата е 300 евро, една от двете. И му казах, като имаш... Платка, знаеш колко струва? Като имаш предвид, че това е някой елемент, който струва центове. Това са платкица толкова... Това е... Няма значение кое от елементчетата, всяко едно такова струва няколко цента. Мале. Само, че е така направено, че е така стандартизирано, че пасва само от КВО, трябва да си го поръчаш от Херштелера. И така, им казах, викам, гледайте само дано да се окаже, че тая дето е 300 евро и не тая дето е 400. То вика да не се окаже, че са двете, викам, ми сега. Чак за толкова, нали? Много рядко да... Викам, на една електрическа схема, ако... Това ще бъде open source, просто... Да.